Savvy Sock. Здравейте! Аз съм Сави и този канал е Сок. В днешното видео ще ви покажа как да си направите картичка от цветен картон. В тази картичка може да поставите пожелания, може да я адресирате като покана или може да отзовете призив към най-големия си враг, за да дойде да ви помогне в време на каламитет. За картичката ще са ви необходими изрезки от цветна хартия. Моите са във формата на пеперутки и сърчица. Допълнителни квадратчета или подобни фигурки, които са целенасочено избрани, за да съдържат в себе си всяка буква от думата, която искате да сложите на поканата. Лепило и цветни маркери за означаване на поканата. Добре, аз започнах малко предварително, като записах буквите на всяко едно късче цветна хартия и сега остава само да групираме всичко на предната страница на поканата. Вече изглежда почти готова, но набързо ще нарисувам още няколко детайла с ето този цветен маркер. След като сме приключили с детайлите по поканата, е време да я надпишем отвътре, за да наистина покажем на получателя, че ни пука за него. Разбира се, забравих да пръсна, но трябва да си сложим послепис или да се подпишем. Картичката наистина не беше трудна. Много лесно е да изрежем няколко парчета цветна хартия и да ги залепим заедно, след което да ги надпишем с някакъв червен маркер или фломастер. Въпреки това, аз мисля, че трябва по-често да си пишем покани или каквито и да е било картички, защото така показваме, че се оценяваме един друг.